За мен е чест, че съм част от гостите. Много благодаря за поканата. Учителю, с пожелание да продължаваш да събуждаш хората от дългия зимен сън, за да вървят по своя си път с любов. 50 години са много малък период от време за такива души като Кирил, който може да пътува във времето и напред, и назад. От него учи много. Той вдъхва много увереност, много светлина и се надявам да продължим така в безкрайността. Най-добронамереният човек, който познавам, изключително отдаден към своята мисия, пожелавам му от цялото си сърце да продължава да бъде толкова отдаден, да продължава да дарява хората с познание и мъдрост отвъд представите на материалния свят и да обучи много хиляди ученици. На празника на един прекрасен човек, който за всички нас е учител и просветител, мога да кажа, водител в едни интересни за човечеството времена. Много, много ценно ми е общуването ми с теб и в сърцето си ще пазя спомена, когато организира това уникално пътуване до мистична Индия и благодарение на теб аз осъществих своята мечта и така срещнах и любовта на живота си. Благодарение на това пътуване аз открих с какво искам да се занимавам и това е да рисувам мандали. Тази мандала е специално за теб. Много, много, много го обичам. Благодарение на него съм жива, здрава и най-щастливия човек на света. Първо, че успях да се събудя благодарение на него. Искам да му пожелая да бъде много здрав и много щастлив. И да продължава да вдъхновява хората и да ни обича, и да ни води, и да ни напътства. И всичко да му върви по вода. Благодаря ти от цялото сърце за всичко, което си направил за мене и за моя син и за всички други хора. Благодаря. Пожелавам да продължава все така, да развива все повече хора, да им показва правилния път и да бъде тази светлина, от която имат нужда страшно много хора. Искам да ви представя майстър Кирил Стоянов с голямо уважение и почет към неговата същност, личност и душа. Благодаря ти, майстър, за това, което си. Добър вечер на всички. Много ми е приятно, че на този ден се събрахме по един приятен повод. Някой казва, че не е приятен, 50 години става човек. Годините не може да ги върнем, но може да ги живеем с достоинство, всяка една от тях. Избрах този ден специално да направя официално честване на 50 годишната си, тъй като той се впада и с рождения ден на моя последен учител, наречен Сатя Сай Баба, днес се навършва 95 години от неговото рождение. Това е учителят, който направи най-големият обществен проект в света, със 100% обществена полза и десетки други неща, които са се отразили позитивно и продължават да се отразяват позитивно на милиони хора по света, независимо от тяхната националност, религия, пълно образование и социално положение. Доброто настроение ще започне с младата и талантлива певица Беси Златева. Благодаря за поканата тази вечер. Вярвам, че няма случайни срещи в този живот и не случайно съм те срещнала. Благодаря за всичката помощ, която си ми дал на мен, на моето семейство и на всички мои близки. Знам, Холивуд е далеч от мен. Може би там ще бъде някой ден. Няма да спя, ако ли си у мен, света ще обърна. Тук и там ще иска само те.
за мен е наистина страхотен и вдъхновяващ човек. На радост и щастие. Когато ученикът е готов, учителят ще се появи. Така стана в моя живот. И вече имам един много добър приятел, учител, с който ни свързва едно прекрасно приятелство. И аз се чувствам толкова обогатен, по-мъдър и по-силен. И живея живота си с невероятно удоволствие. Радвам се на всеки ден. Тръгна по духовния път на развитие. Благодаря ти, вълнувам се повече от теб. Да си ми жив и здрав, да си ми жив и здрав на всички. Желая ти само щастие. Да посрещнем слово нашите рождени дни. Да посрещнем слово нашите рождени дни. Звезда на няколко поколения в България. Миличка Божинова. Благодаря на вас. Да жив и здрав мастер Кирил, нашия общ приятел и поведен наш приятел. Аз ви предлагам да му изпеете вие следващата песен. Аз само ще ви подам първите строфи. Здравей, как си, приятелю? Да се вас.
казвам с приятелство. Огромно количество благодарност. Много съм благодарен за тази покана и че съм част от това голямо и прекрасно събитие и на този светъл и прекрасен празник, които са съчетани две в едно, на два велики творци би ги нарекал. Ми много съм радостна и много благодарна, че присъствам на този празник и обичам Киро. Много обичам. Лежих ви здрав. Животът е прекрасен. Той е божествен дар, който ни е даден. Нека да му се радваме повече. Всеки ден. Кирил е едно вдъхновение за всички. Помогнал е на толкова много хора. Пожелавам му да е здрав, да сбъдва мечтите си, усмихнат и винаги млад. Когато човек се смее, той живее. Кирил, успех и все така добри поводи да има за такива събития. След 20 години, като си пусне този клип, да залепи една голяма усмивка на лицето си. Продължавай да бъдеш си така добър проводник на енергия. Да бъде всеотдаен служба на човечеството и на Твореца. Благодаря ви. И даде много, за да вървя напред. Любовта и доброто винаги да взимат връх. Щастие и любов. Да раздава все така своята светлина на всички, които заслужават. Само любов и късмет ми пожелавам. Обичам ви всички. Чувствам се превъзходно, приятно, невероятно, осъзнато. Това, че Кирил ми въведе във възможността да познаваме себе си и в умението да общуваме, да имаме взаимодоверие, да изграждаме света на нашите мечти, е изключително важно, особено в предизвикателни моменти като днешния, защото ние всички имаме божествената частица. Много е приятно. Стига да е само здраве да е, иначе такива моменти са приятни много и се радвам. Добър мъжага, честно момче. Всичко беше прекрасно. Дадо я го измислил. Става и за режисьор. Пожелавам му здраве, късмет, навред около него. Вълшебно. Много хубава вечер. Много усмихнати хора. Много са щастливи. Каква болнача това? Здраве и късмет. Здравей, татко. Благодаря ти за всичко. Обичам те.